Направо спира. Ен, сервитьора, защо се бави? Може би сега я прави. Няма бира! Няма бира! А сърцето ми направо! Направо спира! Аз ще направя видео. Е, как минаваме? Как бе? Минавам аз. Младеже. Ето как кефа, препятствията. Аз не да съм на вилто, направо съм легнал. Сега да имаш една матка там. Ай, кончето. Идем кой ни. С експреса сме. Рок н рол. Ай, че красиво. Страхотно. Друг поглед на река. Съвсем друг поглед, което... Страхотно. С други средства. Много красиво. Това е от мисъл на лодката да се вижда. Не, не спирай клипаме, малко е мисъл на лодката да се вижда. Да. Това е една близа кавер, по-близко, аха, не види се. Пъртовчере! Аз е тука, на носа, се вижда скоростта как. Е така. Да, ето. Bull Team Adventures, заповядайте! Чуват се птичките. Thank you.
малко танцата. Тази яма малко по-ниска борда. Дракар. А, дали аз се разправя. Дед свършва гората. Айде, има едно 400 метра от тук. Прави много яко видео. Газ! Че готино тук морето се вижда. Обаче виж бриза веднага почна духа. Не, камче се влива. Чакай.